Как сте, приятели? Казвам се Омега Стар и днес ще правим трети епизод на Resident Evil 4. Малко да забравя. Маля, аз отдавна трябваше да направя този клип. Се нямах време. Се ме мързеше. И това е. Какво ще обясняваме? Трети епизод? Кога е здесь? Вчера? Те, не знам. Сега къде бях стигнал тук, аз не помня. Ми сега ще разбера. Лагнем. Какво? Мале, трябва по-често да правя епизоди, аз вече знам къде съм стигнал. Ай. Еги, так, я се обърне. Опа, извинете ме, не иска да вкарам това. Мале, как можа да го кажат нещо. Ай, ставай, да. Бъдеш кастиран, ако не станеш до 3 секунди. Пак ще бъдеш кастиран, ще се оставаш. Не, бе, що? Няма. Вот сюда. Нигры! Нигас! Eat this, you fuck. Надеюсь, да, няма смисъл, повече ще бъде после. Вот цель! Фрими. Аре, бе, то се пак. Está gelo aqui, cara. Não sacada. Puxa, no timer. Oh, puta. Timer. Ui, ужас. Айц. Посмотри. Ок. Ок, бива. Аз също не знам какво правя. Така, чуби. Ченце. Оп. Малко да държа микрофона или малко да го държа всъщност. Окей, дете. Така. Добре. Така, нагоре. Да. Чакай, аз го правя. Ох, направо тъго. Не ми се такова тези глупости. Когато еш. Не говорите за гърба ми. I've seen this sign before. Къде сте го виждам? В мола. Там също го е си. Чакайте, бе, ви какво? Тук ми излезе и умрях. Въобще нема кефите така да правите. Не те пъйте, айдете. Сега! И пък, виждате ли ги? Гати хората. Чакам. Тръгваме. Видях. Run. Така се прави. Аз имам ли пушка?
Колко марихуана? What the fuck? Кой? О, не, коса тук. Кой ми вика? О, what the fuck? Аз май тук преди. Ама what the fuck? Аз да взема напред. Да не се търси варианта. Че после ще към... не, какво става? Не! Умрях. Не, верно, не съм тук. Аре де. Тук е бягучо. Някакви звуци, майко. Кой пушка там? Да не сърът? Много гейтача. Да можем да му взревим. Дали ще мога да... Айде, то се е глада. Бягай, бе, брат. Просто тежко так ти да е, брат. Съжалявам. Не стане, просто. О, значи сега, че няма смисъл да го хвърля, защото стигаме в таката. Направо си мря. Какво аз не че ще грабни? Не, аз не смея, няма брат. Не се усмея, Защото правя такива тъпня аз. Аз съм първи. Я бягайте. Нещо имаш ли да ми кажеш? Лорд Садлер. Лорд аз. Лорд аз, кажете му всички. Тъпня. Аз не съм стъкли, бе. Не, бях. Те са на троп. Ой, фъкър. Ще съм се ръка с реактори. Трябва да ги комбайна и да ги юзна. Какво стана? Сега ще бягам. Няма да чакам. Бъра. Аш така. Цели. Те не е някой отгоре. Не искам нещам да разбирам. Той няма ли никакъв? Само сейф point. Как може? Тейк. Убери всичко, но ти не заслужаваш. Пускат там нещо, пусна аз. Така, сейф. О, за малко да мина. Бум. Ще аз ме сера. Не, ще пусна, че аз съм пътик даже. Аре, ще ми питам с котре. Брати, аре, вече се пусна стената. Put your hands up. Put your hands up. When? Little rough, don't you think? You're not like them? No. You? Okay, I have only one very important question. Do you got a smoke? Got gum. Perfect. The big cheese. What? Ей, приятели, тук ще трябва да завършим епизода. Оставите ли ако ви е харесало.
И един мой приятел ми каза да ползвам фейскам. Ако знаете което е фейскам, де, естествено. Напишете в коментарите дали искате или не. Фейскам, т.е. да ми снима лицето, да ме гледате като игра. Напишете в коментарите дали искате или не. И хубаво ще кажа. Ще се видим следващия път. Чао!